Послание към Римляните, глава 8. Ще говорим за една много интересна част. Апостол Павел ни дава уверение, след уверение, след уверение, че сме Божии. И миналата сряда един брат ми каза: абе, няма ли да стигнем до края на 8 глава? Там, нали, тия чудесните, хубавите стихове. Абе, викам, той идва много по-прекрасно, докато стигнем до там. Просто Господ така е подредил Словото си, че е от радост в радост и в надежда. Та, уверението и помощта на Святия Дух, глава 8, ще прочетеме от стих 18 до 27. Понеже смятам, че сегашните времени страдания не заслужават да се сравнят с славата, която има да се открие за нас, защото творението с усърдно очакване купнее да види откриването ни като Божии синове. Понеже творението беше подчинено на немощ не по своя воля, а чрез този, който го подчини, с надежда, че и самото творение ще се освободи от робството на тлението и ще премине в славната свобода на Божиите деца. Понеже знаем, че цялото творение в съвкупност стене и се мъчи до сега, и не само то, но и ние, които имаме първите плодове на духа, и самите ние въздишаме в себе си и очакваме осиновлението си, т.е. изкупването на нашето тяло. Защото с тази надежда ние се спасихме, а надежда, когато се вижда изпълнена, не е вече надежда, защото кой би се надявал на това, което вижда? Но ако се надяваме за онова, което не виждаме, тогава с търпение го чакаме. Така също и Духът ни помага в нашата немощ, понеже не знаем да се молим както трябва, но самият Дух ходатайства с неизговорими стенания, а този, който изпитва сърцата, знае какъв е умът на Духа, защото той ходатайства за светиите по Божията воля. Може да седнете, мили братя и сестри. Когато си прогледнете библиите в къщи, ще обърнете внимание, че на частта, където казва, че Духа ходатайства с нашите неизговорими стенания, думата нашите я няма в оригиналния текст. И става въпрос, че Духът е този, който има тези неизговорими стенания. Ще задълбаем в текста, това е нещо прекрасно, което ни казва апостол Павел. Целта на текста, който прочетахме преди малко, и това са основните стихове, върху които ще се спрем днеска, ако Бог позволи, върху двата стиха. Но целта на апостол Павел е да осъзнаем благодата, величието, невероятността на това да имаме Святия Дух. Всеки един от нас християнин. И може би накрая въпросът ще бъде: не знаеш ли какво имаш, когато имаш Святия Дух? Защото много често ние не знаем, не осъзнаваме нещата. Тук текста говори много дълбоки неща. Много невероятни неща. И се надявам да се изпълвате с радост, както и аз се изпълвам. Глава 8 в началото, автора започна да казва няколко неща. Първо ни каза какво Бог е направил за нас в Исус Христос. Няма вече никакво осъждение за ония, които са в Христос Исус. И обяснява защо. Защото цялото осъждение отиде върху Христос Исус. Оттам нататъка, до стиховете, които четеме днеска, апостол Павел, вдъхновен от Бог, казва какво Бог в момента прави чрез Святия Дух в нас. Спомнете си, първо той променя нашите купнежи. Изведнъж ние започваме да купнеем за духовните неща, а не за плътските неща. След това той ни уверява в това, че ние сме Божии синове. След това той ни дава и сила да можем да устоим на страданията, през които минаваме. Ако спомняте текста от 2 Коринтяни, казва апостол Павел, че ние стенем в тази телесна хижа и един ден ще бъдем облечени с него. Ама така ще бъдем облечени, че няма да се посрамим. И залогът, доказателството, капарото, което Бог дава, обещанието, което той дава, че това нещо ще стане, е Святия Дух, който е дал на всеки един от нас. Та в кърпа ни е вързано от Божия гледна точка нашата благодат. Едно от делата на Духа е това прогресивна победа над греха в тебе и в мене. Ако имате време, препрочитайте си глава 8 поне веднъж всяка седмица.
Сигурно още няколко седмици ще сме върху нея. В 11 и 13 стих на тази глава казва: и ако обитава във вас духът на този, който е възкресил Исус от мъртвите, то същия, който възкреси Христос Исус от мъртвите, ще съживи и вашите смъртни тела чрез духа си, който живее във вас. И така, братя, ние имаме длъжност, обаче не към плътта да живеем плътски. Защото ако живеете плътски, ще умрете, но ако чрез духа умъртвявате порочните навици на тялото, ще живеете. Та това е първото нещо, което той казва. Чрез духа ние имаме силата да унищожаваме порочните навици на тялото. И това е много важно. Извън силата на Божия дух в нас, ние нищо не можем да направим. Ама нищо. Ще се опитваме, ще достигаме някакъв човешки, краткотраен успех, който ще ни направи по-кисели и няма да имаме радостта от това, че сме с Бога и угодни на Бога. Обаче в тая битка сред греха, в тая битка, в която ние по-малко и по-малко изпълняваме грешните навици на тялото и се стремим да сме верни на Бога, нека си признаем, някой път се уморяваме. И се уморяваме поради нашата немощ. И битката е жестока някой път. Някой път битката влиза в домовете ни. Някой път битката влиза вътре в самите нас. Някой път битката е външен характер, обаче и нас удря. И имаме моменти, когато изпадаме в една такава немощ. И да, знаеш, че си спасен, знаеш, че си се покаял, знаеш, че Господ е с тебе. Обаче има едно, как да кажа, едно отпадане, ще кажеш, че душицата ти започва да примира. И тогава отново идва Святия Дух и апостол Павел казва, идва и уверява твоя дух, заедно с твоя дух, че ти си Божие дете, че на тебе ти е простено, че ти си Негов и че Той е твой, че ти си се сараснал с Него и сега живееш заедно с Него. И това отново е дело на Святия Дух в нашия живот. Стих 16 на 8 глава, така и самия дух свидетелства заедно с нашия дух, че сме Божии чада. И когато на тебе ти е открито, че си Божие дете, Божий син и дъщеря, текстът отново ни казва, че чрез този дух ние викаме към Бог Ава Отче. Буквално текстът е татенце. Най-интимната дума, която може едно еврейско и едно гръцко дете да използва. Апостол Павел използва и двете думи. Еврейската Ава и патер или патер, гръцката. Това е нещо невероятно. В момент, когато си смазан, в момент, когато си в трудности, има татко, към който можеш да извикаш. И думата, която той казва, че извикваме, всъщност е много интересна. Думата означава крещене. Ама крещение, когато си в безизходица. Едно е такова викане от оплаха, от немощ, от притеснение. Когато изпадаме в такава ситуация, апостол Павел казва, Господ идва като татко и това всичко е благодарение на делото на Святия Дух в твоя и в моя живот. И предния път ние говорихме, че идва и един друг момент от нашия християнски живот, момента на страданието. Няма човек, който не страда. Той трябва да е мъртъв, за да не страда. Няма човек, който не се бори с греха, няма човек, който не се бори с външни фактори, вътрешни фактори, устаряване и всякакви такива неща. Обаче, отново, чрез служението на Святия Дух в нас, ние имаме един купнеж за една бъдеща слава. Че дори тук да страдаме с Христос, ние имаме уверението на Божия Святия Дух, че ще се прославим заедно с Него. И да, може да не виждаме крайния продукт на нашето спасение. Тяло без грях, тяло без болести, да сме в Божието присъствие, да го виждаме какъв е, но текста ни казва миналия път, че го чакаме. И с надежда го чакаме. И имаме огромна увереност в това нещо. И това, което чакаме с надежда, го чакаме търпеливо. Защо? Защото то ни е обещано. Бог не е човек, та да лъже. Не е човешки синта да се измята на обещанията, които дава. И Святия Дух е този, който ни уверява в тази благодат към Господа. И бих искал за кратко време
предпочитам и вкъщи да го направите, да се замислите колко много Святия Дух работи в твоя и в моя живот. Аз ще ви дам един по-кратък такъв пример. Кога сте си мислили, че ще дойдете в църква и ще пеете песен «Мислете за дом горе там»? Кога е било това нещо? Кога сте си мислили? Нещо във вас се е променило. В началото сте дошли в църква, за да има материални проблеми, здравословни проблеми и тия работи, но изведнъж нещо в вашето сърце се промени и ви започвате и казвате «Горе там, горе там». Искам да бъда горе там. Аз скоро ще съм горе там от греха, съвършенно спасен и ще съм вечно блажен. Мислили сте си някога, че като идвате на църква, ще пеете тая песен? Мислили сте си някога, че някога от вашата уста ще излезе песен «Свят да съм желая всякога по свят, Бога да позная, както съм познат». Мислили сте си, че някога такива песни ще излязат от твоята и моята душа? Мислили сте, че ще пеете «Чист да съм и по-чист», а не само «Изцери ма, помогни ми, спаси ма и направи тия работи»? Това е делото на Святия Дух в тебе и в мене, който създава един купнеж за небесното, един купнеж за духовното, един купнеж за вечното. Да, дори да не го виждаме. Обаче книгата Евреи казва, че видимото стана от невидимото. Следователно, невидимото е по-реално от видимото. И ако не е Святия Дух, няма как в твой и в моя живот да има такъв купнеж за Божието присъствие и да бъдем, с Него. Не знам дали сте обръщали внимание, но лично мое впечатление е, че последните няколко служби, които завършваме от няколко месеца насам, има една благодат, която Господ дава. Един мир, който Господ дава. Едно единство между нас, което Господ дава. Една радост между нас, която Господ дава. Един купнеж за любов, която Господ дава между нас в църквата. И миналата сряда след службата си каза: Господи, толкова е блаженно. Бъди благословен. Ще ни го подариш ли това и в неделя, и сега в сряда. И Господ е верен. И това са моментите на дело на Святия Дух в твой, в моя живот, където нашите инстинкти, нашите желания, нашите неща започват да се променят. И между другото, много от вас също това ми споделиха. Че са в невероятен мир. Че са в невероятна надежда. Че имат желание да четат Словото, че имат желание вече да бягат от греха, че имат желание бягат, защото не искат да оскърбяват Господа, техния Спасител и техния Господ. Стих след стих, пасаж след пасаж, Господ е този, който дава сили, Господ е този, който дава благодат, Господ е този, който дава надежда в нашия живот. И ролята на Святия Дух е да ни увери в Божието намерение за твоя и за моя живот. За едни от нас да усили увереността ни. За други от нас е да се стреснем. Да осъзнаем за какво всъщност живеем. И може би да се покаем и да почнем да копаем кладенци. Да изкопаем старите, да копаем нови, да помолим, да ги напълни с благодата си, с радостта си, с присъствието си чрез Святия Дух. Не знам за вас, но четейки Римляни, особено 8 глава, понеже сме в момента в нея, не знам, аз усещам една прегръдка, която Господ дава към всеки един от нас чрез Святия си Дух въз основа на Словото си. И това е една голяма радост, една голяма надежда за мене, че Словото е живо. Че Бог има желание да достигне до тебе, до мене, до всеки един от нас. И да създаде тая радост и тая надежда, която имаме само в Него. Текста ни казва предния път, че творението въздиша в очакването си да бъде обновено. След това ни се казва, че и ние въздишаме,
в нашето очакване, на нашето прославяне като Божии синове и дъщери. И днеска научаваме, че още някой въздиша. Святия Дух. Ето го текста, който казва, но самия Дух ходатайства с неизговорими стенания за нас. Това е невероятна благодат и невероятна надежда. Нека да разгледаме самия текст. Така също и Духът ни помага в нашата немощ, понеже не знаем да се молим както трябва, но самия Дух ходатайства с неизговорими стенания. А този, който изпитва сърцата, знае какъв е умът на Духа, защото той ходатайства за светиите по Божията воля. В този стих имаме две неща, които ни се казват. Първото е великото дело на Святия Дух в твоя и в моя живот. И след това ни се дава конкретен пример за едно от многото моменти, където Святия Дух работи и помага в нашия живот. Това е частта, върху която надявам се да можем да покрием и двете части, ако не, то първата. Нека да обърнем внимание. Стих първи казва, от предния път, както надеждата на благата вест ни помага да устоиме в страданията, така също и Духът ни помага в нашата немощ, понеже не знаем да се молим както трябва, но самия Дух ходатайства с неизговорими стенания. Много интересна е фразата, кое е тая немощ? Самия Дух ни помага в нашата немощ. Искам да я обобщя. Това е немощта в битката, която водим за нашето освещение. Много важна битка, защото без това освещение никой няма да види Бога. Павел разбира, четеме 6-та, особено 7-ма глава, 8-ма глава, тая битка не е лесна. Имаме нужда от божествена помощ за това в нашия живот. И Господ е този, който дава сили, който дава и надежда. Има грях, който ни сплита. Има външни обстоятелства, идват проблеми в семейството, има хора, които много добре са във връзката с Господа и изведнъж техния брачен партньор полудява. И от такъв, който е за Бог, изведнъж става против Бог. Дали той или тя. И битката става ожесточена. Някой път, за жалост, в самите църкви има някакъв конфликт. Тие, които най-добре трябва да знаят за Божията милост, тие, които най-добре трябва да знаят за Божията радост, тие, които най-добре трябва да знаят за Божията надежда, за Божията прошка, изведнъж са в конфликт. Като двете жени в църквата в Филипи, ако четем посланието към филипяните, та има една немощ. И текста ни казва, че Духът идва да ни помага в нашата немощ. В какво се изразява тая немощ? Извинявайте, в какво се изразява тази помощ? Основната роля на Святия Дух е да ни направи съобразни на Христос. Нашето освещение. Да приличаме на Сина. Да бъдем подобни на Сина. И Той прави всичко възможно, ние, като променя нашите желания, нашите навици. Една от основните характеристики, христоподобна характеристика е да обичаш нещата, които Отец обича и да бягаш и да мразиш нещата, които Отец мрази. И ние го виждаме това действие на Святия Дух във всеки един от нас. В даден момент от нашия живот ние разбираме, че всички страсти, всички желания, всички амбиции, всички ламтения, всички купнежи, чрез помощта на Святия Дух, изведнъж ние казваме, аз вече не ги искам тези неща. Аз вече не ламтя за тези неща. Аз не намирам наслада, дори и да ги правя, не намирам наслада в тия неща. Аз осъзнавам, че те ме отделят от Бог. Аз осъзнавам, че наскърбявам Бог и стигаме момента на истинското покаяние. Скръб по Бога. И отново това е велико дело на Божия Святи Дух. В нас има един купнеж да бъда чист, да бъда праведен,
да бъда угоден на Него. Да не върша нищо от себе си, а това, което Той ми казва. Да не говоря нищо от себе си, а това, което Той ми дава. Също както Исус. И това е невероятна роля. И във всички тия битки, стих 13, ни казва чрез духа, умъртвявате порочните навици на тялото. И така, чрез делото на Святия Дух, ден след ден, капка по капка, понеже Той ни помага в нашата немощ, ние започваме да приличаме все повече и повече на нашия Господ и Спасител. Но в този процес има дни, когато нищо не върви. Има моменти, в които сме в безизходица, задънена улица. Аз съм чувал хора, които са описвали духовното си състояние, че са като в заключена стая и ключа е отвънка и са заключени отвънка и те нямат изходен път. И това е реалност някой път в нашия живот. И тогава идва Святия Дух. И свидетелства заедно с нашия дух, който е изнемощял, който е притеснен, който е притеснен и ни казва, викай към отче, викай татко, викай за помощ. И Павел казва, осъзнаваме ли колко велик е Божия дух, който ни е даден. И в моменти, когато ние казваме в безисходицата, Авва, отче, татко, тогава ние виждаме Божието лице. И намираме една утеха, и намираме една наслада в Господа, въпреки че молитвата ни е, Боже, аз не разбирам какво правиш. Защо го допускаш това? Защо минавам през това нещо? Но знам, че ме обичаш. Знам, че ме разбираш. Знам, че съм Твое дете, изкупено чрез кръвта на Твоят единороден син. И татко, аз Ти се доверявам. И отново Христос е издигнат. Защо? Защото любовта на Бог към тебе и към мене се изявява най-вече в готовността на Бог да пожертва сина си за тебе и за мен. Христос бива прославен чрез делото на Святия Дух. И между другото, това е което Исус обеща, че ще е делото на Святия Дух на учениците си. Йоанна 16 глава казва, Той е духът на истината и Той мене ще прославя. Целта на делото на Святия Дух е много уникално. Да представи невестата, църквата, ти и аз, пред младоженеца. Да опази невестата. И начина по който я опазва е, освен помощта за борба с греховете и това, да показва колко великолепен е младоженеца. Защото някой път има неща, които наумайват. Има неща, които накарат да обърнем повече внимание. Някой път има здравословен проблем, който ни кара да сложим и ни капаци и да забравим за връзката с Господа. Или пък друг проблем. В дома нещо сериозно. Целта на Святия Дух е да ни помогне, когато изпаднем в тази немощ. И думата, която апостол Павел използва за помощ, е много интересна. Тя е съставка от три думи. На български имаме една много дълга дума. Чували ли сте? Непротивоконституционствователствувайте. Една дума. Но всъщност, какво означава? Не извършвай сте действия против Конституцията. Апостол Павел използва една много сложна дума, преведена на български като помага. Думата буквално означава, той идва до тебе да ти помогне, но е отсреща да ти помогне. Преди време трябваше да сглобявам един мебел в къщи, един диван. И докараха го от фирмата и човека ми каза, искаш да ти го сглобя, двамата да го направим. Аз като истински мъж казах, няма нужда, аз се справя. Той вика, ако има нещо, е ги опътванията, следвай ги. Обаче, кой ти ще опътвания? Само жена ми. Аз не чета. Като видях една правописна грешка в български, си викам, той е писан от някакво дете, няма да го слушам.
И сглобявам, сглобявам, сглобявам и стигам до предпоследната страница, на която пише: и сега с помощта на един човек много внимателно вдигнете дивана, за да не се разчекне. Аз 2 часа сглобявам, на никой не се доверявам и си викам: не можеш ли на първата страница да се напише това нещо? Да не си сам. То на първата страница пише: прочети опътването и тогава работи, ма кой да слуша това нещо? И пробвах всякакви възможни работи. Накрая звъннах един телефон и един дойде до мене от отсрещната страна и каза: давай двамата да го вдигнем. Нещо от този род апостол Павел описва е ролята на Святия Дух в твоя и в моя живот. Тази дума се използва само още един път в Библията. Ако спомнете историята с Марта и Мария. Исус отива на гости, Марта шета, улисана, работи, пуши, всичко около нея. Мария е в нозете на Исус. И в дания момент Марта казва: ама Господи, прекали. Не те ли е грижа? Сестра ми стои в краката, аз тук се скапвам от работа. Моля те, накарай да дойде и да ми помогне. Това е същата дума. Марта не казва: кажи и да дойде да ме замени. Марта казва: кажи и да дойде да ми помогне да споделиме теготата на това шетане двете заедно. Та е същата дума, която тук апостол Павел използва. Духът идва до нас и отива отсреща и казва: тая тежест, хвани ти, ще хвана и аз, за да можем двамата да я правим. И това е много важно да осъзнаем защо апостол използва тая дума. В момент, когато сме в безисходица, в немощ, в трудност, Святия Дух ни идва и казва: бягай, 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 аз ще се оправя. Ние не сме деца. Ние сме Божии синове. Ние имаме отговорност. Ние не сме само консуматори на благословение, ние сме проводници на благословение. И затова, когато Божия Святи Дух идва да помага в нашата немощ, той казва: давай двамата. И това е много важно да го осъзнаем. Господ иска ние да израстваме в Него. И Святия Дух ни помага по 100 000 начина, поне. Може да са и милиони. И целта е една: да имаме победа над плътта, над смъртта, над греха, над сатана и така да приличаме повече и повече на нашия Спасител. Четейки този целият текст, живеем във време, където идват хора с много добри намерения, които идват и ти казват: приеми Святия Дух и ще ти се оправи настроението, веднага ще се излекуваш от депресия, веднага ще получиш един прилив на сили, ще можеш да правиш всякакви неща, ще живнеш, ще кукнеш с всички тия работи, настроението ще се оправи, ще станеш много производителен. Обаче, мили брати и сестри, не знам доколко може да загатнете, но малко са егоистични тия причини да ти е по-добре. Когато текста изрично казва, че Святия Дух идва на помощ, когато си немощен. Святия Дух се удоволства да бъде при кротките, при добрите. Той не отива при великите, тия, които имат грандиозни идеи за Бог. Нашия живот е страдание. Ние сме в немощ. Ние имаме неизговорими стенания самите в себе си. Предните стихове апостол Павел и казва: единственото, което казваме е: Господи, Ава, тате, помогни, тате, боли, тате, в безисходица съм. Господи, не искам да те наранявам повече. Искам да ми помогнеш да бъда по-близко до Тебе. Искам да ми помогнеш да бъда угоден на Тебе. Искам да бъда с Тебе. Искам да видя Твоето лице. И ако погледнем историята на Библията, ще видим, че Бог избира точно тия, които са скромни, смирени. Спомните ли си Мойсей? Това беше характеристиката, която Бог му даде. Най-кроткия човек на земята. Давид, цар Давид. Помните ли как почна? Собствения му баща, когато Самуил каза: доведи синовете си, собствения му баща въобще не се замисли за Давид. Докара всичките други, но не и Давид. И Самуил трябваше да пита: бе, нямаш ли друг? Той каза: бе, има един, ама той пасе патки. Пасе овцете. Господ търси
кротките, скромните. Спомните ли си Гидеон? Но той беше шушумига. Ама Господи, ама как? Ама аз съм от най-най-най-най-най. И накрая стана, отплашеш се, надигна рога и събра 30 000 армия. И знаем цялата история как продължава. Святия Дух се чувства най-добре в кротките, в смирените, в тия, които осъзнават, че са духовно бедни. Защото това са и блаженните. Тия, които гладуват и жадуват за правдата, слаби, немощни, но вътрешно купнеещи да бъдат по-близо до Бога и да бъдат с Бога. И той няма никакъв проблем да отиде и да помогне в тяхната немощ. Колко е чудно делото на Святия Дух в тебе и в мене. Колко е велик, колко е благодатен. Интересно тук казва, отново обръщаме внимание, че не говори за какъв вид немощ става въпрос. Което означава, че става въпрос за всяка немощ. И понеже е духа на Господ Исус Христос, той смазана тръстика няма да причупи и замъждял фитил няма да угаси. Ако днеска ти осъзнаваш, че си недостоен или недостойна, че си слаба, немощен и си като премазана тръстика или си като замъждял фитил, искай за помощ. Купай то кладенец и чакай Божията благодат да дойде в тебе, защото той е обещал, че духът помага в твоята немощ. Когато ти не се мислиш за немощен, много е трудно духа да дойде и да ти помогне. Ти си горд. А Бог на горделивия, казва, текста се противи, а на смирения дава благодат. Това е едно невероятно обещание, което имаме. Та, до тук не беше описано в тая първа част функцията на Святия Дух в живота на християните. Той идва да помага в нашата немощ. И сега апостолът ще даде един пример. Един от начините, по които Святия Дух помага. Конкретен пример. Проблема с молитвата. Нека да прочетеме целият текст, понеже не знаем да се молим както трябва, но самият Дух ходатайства за нас с неизговорими стенания, а този, който изпитва сърцата, знае какъв е умът на Духа, защото той ходатайства за светиите по Божията воля. Обърнете ли внимание на делото на Святия Дух в тия стихове? Два пъти се използва една и съща дума. Ходатайства. Кога ти и аз имаме нужда от ходатай? Когато сме немощни. Нали така? Така почна и стиха. Така също и духът ни помага в нашата немощ. Понеже си немощен, нямаш връзки, нямаш сили, нямаш достатъчно, каквото имаш нужда, ти звъниш на някой, който да ходатайства за тебе пред учител, пред директор, пред кмет, пред каквото и да е. И това е ролята на Святия Дух. Говори за слабост апостола, когато говори за делото на Святия Дух в тия стихове. При ходатайството е Господи, не мога. И той не може, и тя не може, и те не могат. Ако ти, Господи, не дойдеш, няма кой друг да може да го направи. Господи, за изцерение молим. Господи, за благословение. Господи, да промениш сърцето на мъжа ми, да промениш сърцето на съпругата ми. Та, когато говорим за ходатайство, то е винаги свързано с слабост. Имаш нужда от ходатай, защото ти не можеш. Обаче, в този текст, апостол Павел, когато говори за ходатайство, говори за слабост, която е огромна слабост. На 20-та степен, на 30-та степен, и той казва, понеже не знаем как да се молим, не знаем да се молим както трябва. Дали е, защото е шаш паника и не знаеш какво да правиш, минавали сме някога през такива моменти, знаем за какво става въпрос, или е наистина едно незнание. Не знам, Господи. Има ли сте момент, когато се молите за проблем, най-често е родител с дете,
и не знаете за какво да молите Бог. Господи, Господи, не знам какво да искам. Да бъде волята ти, татко. Не знаеш какво точно да изредиш като, как да кажа, като молба, като молитва към Господа в незнание. И с единственото някой път, което имаше, моля за милост, Господи. Само това. Друго не може, друго не идва. Обаче апостол Павел казва, тук слабостта е много по-силна. Слабостта не е, аз не мога, ти не можеш, ние не можем, Господи, помогни. Слабостта е, аз не мога, ти не можеш, ние не можем, ние не знаем. Господи, тогава помогни. Дори не знаем как да те питаме да помогнеш. Не знаем за какво да се молим. Не знаем как трябва да се молим. И буквално това е немощ на немощен вярващ, който е изнемощял в немощта си. Огромна немощ. И тогава идва Божия Святи Дух. И нека да обърнем внимание на насърчението, което имаме. Значи, до момента в Библията ние имаме двама ходатая. Имаме един ходатай, който е в небето, в Божието присъствие, който ходатайства ден и нощ за нас. Кой е това? Нашия Господ и Спасител Исус Христос. Имаме ходатай тука. Вътре в нас. Който се застъпва за нас в моменти на нашата немощ. В момента, не само, че не можеш, ти не знаеш как да го правиш. Това е ужаса. И точно в този момент идва нашия Спасител. Сам Духът ходатайства за нас с неизговорими стенания. Когато си в немощ, ама яка немощ, не можеш да се молиш и не знаеш за какво и как да се молиш, тогава идва Святия Дух и започва да ходатайства. Много интересна фраза, с неизговорими стенания. Искам да кажа, тук текста не говори за говорене на езици, тук се говори за Святия Дух, за контакта на Святия Дух с Бог относно твоите трудности, притеснения и твоята немощ. За да може да разбереме за какво става въпрос, 1 Коринтяни 2 глава 10 стих, апостол казва, Духът издирва всичко, даже и Божиите дълбочини. Това е важно да го осъзнаем. И сега като знаем това, че Духът издирва и знае Божиите дълбочини, нека пак да прочетем текста. Но самия Дух ходатайства с неизговорими стенания, а този, който изпитва сърцата, това е Бог, знае какъв е умът на Духа, защото той ходатайства за светиите по Божията воля. Тако събереме 1 Коринтяни 2 глава и този стих, буквално ни се казва, че нашия небесен баща вижда дълбочината на страдание и на немощ на твоето и на моето сърце, вижда смущенията, вижда недоуменията, вижда дилемите, вижда купнежите за молитва, купнежите да сме угодни на Бога, купнежите да бъдем с Бога, обаче вижда и как нито можем, нито знаем как трябва да се молим. В същото време, Духът, който издирва Божиите помисли, е същия Дух, който издирва и нашите помисли. Той знае какъв е умът на Духа, защото той ходатайства за светиите по Божията воля. И точно какво става е, Духът се явява, той е посредник. Момента, в който ти си в безизходица, образно казано, Господ подава ръка към тебе, и Святия Дух хваща твоята ръка, той е помощника, който е до тебе, който вдига от другата страна и свързва двете ръце. И изказва една невероятна ходатайствена молитва и тя е невероятна, защото е по Божия воля. Най-правилната молитва е когато ние сме в най-голямата немощ, защото Святия Дух е Той, който изследвал сърцата ни
познава Божиите дълбочини и на Отец говори същността на това, от което ние имахме нужда. Съвършен ходатай пред Бог и Отец относно молитвата. Та Павел казва, това е един от многото примери, за които става въпрос. Защо е това? Защото умът, духът познава Божия ум. Бог познава умът на духа, ни казва този стих. И двете се свързват и става съвършеното ходатайство за светиите по Божията воля. И това е важно да го знаем. Сигурно като родители, като учители сте имали момент, когато ученик или дете нещо хиляда пъти сте му го показвали, как да го прави, по какъв начин да го прави, и то пак бърка. И някой път отвътре ни идва да кажем, абе ти няма ли да се научиш какво да говориш и как да говориш? Няма ли да се научиш какво да правиш и как да го правиш? И някой път иска да ви кажа, че присвояваме връзката на Бог с нас по същия начин да бъде. Си мислим, че Бог не се сърди. Но този текст всъщност ни казва, че Той вижда твоята ужасна слабост и ужасна немощ. Момента, в който ти казваш Авва, татко. В момента, в който ти казваш, Господи, не знам какво да правя, знам, че трябва да дойда при Тебе, знам, че трябва да се моля. Има ли момент в живота ви, когато просто падате на колене, знаете, че трябва да бъдете в Божието присъствие, искате да бъдете в Божието присъствие, но идея си нямате какво да кажете. Нито и как да го кажете. За тая немощ говори текста. И в тия моменти, в тези моменти идва Божия Святи Дух на помощ заедно с нас и започва да ходатайства за нас с неизговорими стенания. И пак повтарям, това е най-превъзходното ходатайстване. Изцяло по Божията воля. Веднъж бяхме в един дом за големи мъже, възрастни мъже в Николаево с умствени проблеми. И един от хората, който беше там, беше роден парализиран. И цял живот е в количка, но абсолютно всичко парализирано. Нито може да говори, нито нищо, с сламка го хранят. И имаше един човек, който постоянно се грижеше за него във всяка една част. И когато отидеш там, този човек изведнъж почва всичките му звуци, които издаваше, бяха Сигурно сте били около такива или сте гледали поне по филм. Ние идея си нямахме какво става. Защото той не знаеше нито какво да говори, нито как да го говори. Не може окаяне в немощ. Обаче човека, който се грижеше за него, разпознаваше абсолютно всеки звук какво означава. И успяваше да посрещне неговите нужди по най-добрия начин, така че да изпълни волята на директора и волята на дома, в който бяха. То това е, което апостол Павел ни казва. Ние сме в немощ. И огромна немощ. Не само не можеш, не знаеш. И в този момент на огромна немощ, на огромно смирение, когато си на колене имаш един купнеш за Господа, Господ изпраща своя чуден Святи Дух, който започва да ходатайства между него и между Спасителя, и между Господа. И някой път тая немощ накара да се чувстваме, че сме се провалили като християни. Някой път ни кара да си мислим, че се заминаваме, че никой не го е грижа за нас, че ни презират, че нищо не става от нас. И Сатана идва в такива моменти на нашата немощ, на нашата слабост и почва да шушуми на нашите уши и някой път заради слабостта започваме да вярваме в тия неща. Но, мили братко и сестро, не си сам. Святия Дух идва в помощ в тези моменти. Така също и Духът ни помага в нашата немощ, понеже не знаем да се молим както трябва.
Но самия дух ходатайства с неизговорими стенания, а този, който изпитва сърцата, знае какъв е умът на духа, защото той ходатайства за светиите по Божията воля. И това е момент, в който апостол Павел надгражда окуражението, което дава на християните, в които са първи получатели на римляни, така и за тебе и за мене. Ако нашия небесен баща има такава невероятна грижа за нас, чрез Святия си Дух, искам да ви уверя, че той никой няма да остави, който искрено го търси, дори да е в немощ, дори да е в ням, да не може да говори, дори да не знае какво да каже. Защо? Защото той вижда сърцето. И изпраща Святия си Дух, за да съедини нас с Него, като ходатай. И да имаме тази съвършена ходатайство по Божията воля. Та до тук какво разбрахме в окуражението, което апостол Павел дава? Отец ни обича. Сина умря за нас. Духът сега ходатайства в нашата немощ пред Господа. Та това, което искам, като завърших, мили братя и сестри, да се замислиме, всички те обещания са невероятни, прекрасни, от богати по-богати, но те важат само за този, който е в Христос. И въпросът, който трябва да изследваме, аз в Христос ли съм? Покаял ли съм се за греховете? Ама истински. Представете си, че утре ще вас закарат на съд, защото са намерили са нещо, което вие сте направили. И дочувате от някъде, че ако искрено съжалите, този, който утре ще ви е съдя, днеска може да ви бъде адвокат и защитник. И да ви оправдае. Няма ли да плачете и да се покаете? Словото казва, днес, докато е още ден, не закоравявай сърцето си. Иди при Господа, помоли за прошка. Кажи, Господи, в целия си живот, в най-добрите си моменти, аз съм ритал срещу Тебе. Прости ми, татко. Възстанови ме. И знаете ли красотата на всичко това, какво е? Той жадува, купнее да ти прости. Ако не си минал през това покаяние, моля те, направи го. Защото всички тия прекрасни стихове нищо не значат за тебе. Ако не си минал през покаяние, ако не си го приял за свой Господ и Спасител. Ако някой от вас иска да говорим със служба, аз ще бъда тук относно тази тема. Но това е увереността, която имаме. Увереността на нашата връзка с Бога е основана на делото на Святия Дух в нас, в моментите, когато сме в немощ и в безизходица. Той идва, помага, укрепва всичко да е по Божията воля. Господи.